Ситуацията в Шумен, където бе обявено бедствено положение, вече се нормализира. Въпреки това, повече от 80 населени места са без ток, а над 50 без вода. Връзка липсва обаче с община Върбица. През цялата нощ службите са реагирали на 30 сигнала за закъсали автомобили, но бедстващи в момента няма. Във всички населени места няма присъствени учебни занятия в училищата, като и Шуменския университет не прави изключение заради силните снегови навявания. Все още е трудно движението по третокласните пътища, а главният път от Шумен към Русе остава затворен. Още за бедствената ситуация в града и в областта ще научим сега от комисар Иван Иванов, който е шеф на пожарната в Шумен. Здравейте! Здравейте! Продължава то къде е спрян, така ли? Или вече започна поетапно да се включва, да се пуска? Значи над 60 населени места все още остават без електричество, тъй като екипите на енергоразпределителното дружество не могат да стигнат до крайните точки, т.е. до населените места. В момента оказваме съдействие тези екипи да стигнат до населените места, за да може да бъде пуснато електричеството, след което ще им бъде пуснато и водоснабдяване. Тези хора, които са без ток, знаете ли дали са и на студено? Повечето от населените места без ток са села, които се отопляват на твърдо гориво. Нямаме информация да има бедстващи, т.е. хора, които да стоят на студено. 60 населени места без ток. Как стои, какво е положението с водата? Водоснабдяването зависи от електричеството. Така че след като пуснем електрозахранването и ще бъде възстановено и водоснабдяването в тези населени места. Тоест, в тези 60 места, които споделихте, нямат ток хората, нямат и вода? Да. Нито електричество, нито водоснабдяване. Начина по който работите, имате ли нужда от нещо? Нещо, което да ви липсва, така че по-бързо да можете да си свършите работата? Нямаме нужда с достатъчно техника разполагане, просто трябва ни време, тъй като за да стигнем до населените места, трябва много дървета да се изрежат. Проблема е, че има много паднали дървета по пътната инфраструктура. Това естествено иска много ресурс и малко повече време. Те хората, които са без ток, най-вероятно в момента не ни гледат. Но все пак, според вас, какъв е хоризонта, в който може да се реши проблема? Доколко става въпрос за часове, за дни още, или пък не можете да прецените? Надяваме се до 16 часа, поне на 95% от тези населени места да им бъде възстановено електрозахранване. Не съм много добре с сметките, обаче до 16 часа днес, 50 от 60, казвате... Ами да, може би 2-3 населени места, нали, може още малко да няма електричество, но се надявам това да бъде най-късно до утре сутринта на 100% да бъде възстановено електроснабдяване. Целият състав на пожарната ли е ангажиран? Да, вчера и днеска целият личен състав на пожарната е ангажиран за операциите. Вчера се наложи да евакуирате хора от автомобилите им, нали така? Да, значи над 38 сигнала имаме за евакуация от автомобили. Къде се намират тези хора сега? Къде са приютени? Те може би не са от Шуменски. Тези хора вече са си в домовете. До 19 часа вчера всички хора си бяха вече по домовете. А автомобилите им къде са, прощавайте? Нали няма да чакаме да се запролети? Автомобилите, надявам се, че днеска вече са си ги взели. А как са вчера си ги взели? Вчера оставаха на пътното платно. Тоест изчистене вече пътя поне и... И може да си вземат хората автомобилите. Да, точно. Добре, значи минахме тока, минахме водата с учебните заведения. Какво можете да кажете за тях? Учебните заведения, с изключение на
община Венец и община Върбица утре ще имат нормален учебен процес. За община Върбица и община Венец все още нещата са под въпрос, тъй като електрозахранването все още не е възстановено. Комисар Иванов, айде да ви питам, чудо сте да ви питам като в човешки план или като професионалист, обаче нека да бъде в човешки план. Как оценявате случилото се? Защо се стигна до тук този сняг да доведе до, на практика, наистина бедствие? 60 населени места без ток и без вода. Извинявам се за клишето в 21 век. Значи, от дълго време работя на терен, но такава стихия не бях виждал. Изключително тежък, мокър сняг с над метър дълбочина, далекопроводи обледени, скъсани, изключително силен вятър, 9-10 метра в секунда. Разбирам, но превенцията, комисар Иванов, тези дървета не можеше ли да се изрежат преди да падне снега, за който знаем от една седмица? Да, прав сте. Малко превенцията така не куца, но предполагам, че различните институции ще вземат мерки, да, за да може да се разчистват дървета. Добре, много ви благодаря за този разговор. Пожелавам ви успех в работата в следващите часове. А иначе, като казахте, че ни куца превенцията, със сигурност на който му куца превенцията, се развива в това да решава последствията. Така че, ако може нещо положително изобщо от случилото се през последните часове да извлечем, то това е факта, че се научаваме все по-добре да се справяме с последствията. Това беше всичко от мен за днес. Утре в 9 часа ви очаквам отново тук. We'll be right back.